Всички се готвят за началото на регата Бриз. Тук, на базата на Черно море, Бриз във Варна е истинска лудница, повярвайте ни. Толкова много коли, безбройно много ремаркета, толкова много състезатели, не знам дали виждате в контрапункта на Слънцето, толкова много изпънати вече ветрила, всеки приготвя своите лодки и чака истинската битка. Само тук в този микробус малко пасуват и все още се забавляват, но виждам, че триката съхнат. Да минем натам да погледнем какво се случва. Последни съвети и напътствия. Ето ги тук. Една група момчета. Момчета, откъде сте? От кой клуб сте? От Балчик? Това е групата от Балчик. Ето тук какво се случва. За тези от вас, които нямат чак толкова понятие за ветроходния спорт, със сигурност това, което показваме, е много интересно. Защото на всяка регата се случват такива неща. Даже сладоледа Венеция вече е пристигнала и взела мястото си. Ето ги тук. Всеки намира своето място. Вървим напред, за да покажем всичко, което се случва тук. Ето ги тук участниците в приготовленията на всеки един от тях. Да видим какво правят тук дамите. Правят се платна, чохли. Наистина е фантастична атмосферата. Обичам тази атмосфера преди всяка регата. Просто я обичам. Във всички класове, където оптимисти, Илка 4, 6, 7, Фин 470, 420, във всички класове ще има битки, а тази лодка е много нова. От кой клуб сте? От Черноморец, Бургас. Можете ли да карате тази лодка? Можете ли да карате тази лодка? Съмняваш ли се, викаш? Аз не съмнявам. Аз съмнявам за какво питате толкова луди въпроси, толкова прости въпроси. Ето тук. Ето. Още един участник и още един. Видях тук един. Един голям български ветроходец, който се казва Алексей Минков. Алексей, ти ще участваш ли? Да, разбира се как. Не съм те виждал отдавна бойна готовност. Напротив, почти не пропускам събитие на Фин. Само да имам предвид на тези твоите си регати. Последните две години съм почти редовен. За колко бе старта? За 11? За 11 за малките, Фина е най-накрая, така че имаме време да се приготвим. А не, за 11 е откриването. 12 първи възможен старт. Да. Желая ти успех. Благодаря. Алексей Минков. Ами той е финаджия. Той се занимава само с фини. Гледайте колко много лодки. Вижте тази голяма красота. Не знам дали придобивате реална представа за всичко, което се случва. И цялата тази база, която е докарана тук, на брега на яхт Черно море Бриз. Но нещата наистина са страшно много. Всички клубове в страната имат свои участници. Ето тук един малък участник. От кой клуб си? От Поморие. От Поморие? Добър ли си? Дошъл си да се представиш добре, нали? Да. Колко време караш? 3 години. Вече се чувства спокоен, нали? Да. А не се представи, как се казваш? Пламен. Пламен се казваш? Да. На колко години? На 7. Пламене, желая ти успех, приятели.
Чухте го и 7-годишния Пламен. Еми, времето лети. От Поморие. 5 минути. Времето лети. Еми, добре, то смърда и движи работа. А тази дама... Не. Не. Ето тук една позната дружина. Ами да, гледат часовниците, всички треперят. Разбрахте, може би, заедно с мен, че за 11 е обявено официалното откриване, макар че така беше обявено по програма 11. Но често настъпват промени. Най-вече по отношение на времето. Ето го един от представителите на клуба. Светло, толкова лодки не бях виждал отдавна. Какво се случва? Мисля, че този път са доста добре подредени. Иначе в последното издание на Бриз есен също присъстваха горе-долу такъв брой лодки. Но за момента мисля, че организацията е добра, подредени са правилно и чакаме откриването. Вчера ми каза в личен разговор колко са нашите участници от Черно море Бриз, но потвърди ги още веднъж. Да, потвърждавам ги. Всъщност само един отпаднал, остават 14, иначе всички имаме участници във всички класове. Тук са представители на всички клубове от страната, нали така да разбирам? Да, това е откриващата регата, като тая регата всъщност е и определяща за формирането на ранглисти националните отбори. Съответно, интересът е засилен като първа регата за сезона. Въпреки че ние не сме закривали сезона. На практика да. Но общо взето това ще бъде първия старт за детското ветроходство. А това, че определя ранглистата е доста важно. Може би това е докарало толкова участници. Ами да, интересът е голям. Надявам се да успеем да го подбудим още повече в следващите издания на нашата регата и се надявам в следващите пъти да имаме и международно участие. Обичам такава гледка с толкова много лодки, с толкова много платна. Фантастично е. Ами на мен също ми е любима, само че според мен за момента не са толкова много, колкото би ми се искал. А ти искаш още? Да, разбира се. Знаеш какво ми прави впечатление? Многото нови лодки, които видях. Какво се случва? Много нови лодки. Ами има някои състезатели, които са прехвърлили от клас Юка в клас Фин. Вече някои от малките си състезатели от Оптимист са превърнали в Юка. Общо взето, това е промяната в лита. Останата да си работиш. След Попов, който е треньор в Черно море Бриз, клуба Домакин. Успехи! И участвам. Ще участваш? Това не ми го каза. Ще участваш ли? Да, ще се състезавам в клас Фин. Кога намери силите? Толкова работа имаш по организацията? Ами всъщност работа по организацията сме започнали много отдавна и по този начин след организиране на мероприятията тук вече мога да се отдам и аз на ветроходство. Сето, желаете успех. Сега това беше новина и за мен. Успех! Ветроходната мощ разбрах Свето, че му се иска още повече и още повече лодки, но аз наистина отдавна не бях виждал тук. За регата 3 марта не бяха чак толкова много. Тя също се проведе тук и тя беше гребно ветроходна регата все пак. Тук е чисто класическо ветроходство. Така че наистина има страшно много участници. Да пожелаем успех на всички състезатели. Времето е прекрасно. Надявам се и през следващите дни да бъде така, за да им позволи на ветроходците да разгърнат своите възможности.